един младеж ми даде ваучер за маратон и за награда 5000 лева. Искаш ли да участваш? Маратон за 5000 лева? Да, ще участвам. Сега започвам да загрявам. Братле, какво правиш? Загрявам. Еми, така ли се загрява? Ами, да. Не се загрява така. Не знам как се правиш загрява. Упражнения. За да загрееш има само един начин. Вдъхновяване. Щом погледнеш поглед, тялото пред мен, виждам всеки, който става красив всеки ден. Той е смел и не се страхува от всичко. Той е смел и не се страхува от нищо. Всеки ден. Всеки ден. За да загрееш има само едно нещо. Вдъхновяване. Щом погледнеш поглед, тялото пред мен, виждам всеки, който става красив всеки ден. Той е смел и не се предава от нищо. Той е смел и не се предава от всичко. Добре, братле, вече загрях. Коста спечели ли? Не. Ама аз ти казах, с музика не се загрява. Ти никога не си ми казал такова нещо. Напротив. Музика нищо не се постига. Опа.